така наречените групички, които се изявяваха по този начин, към ония момент те нямаха лидер, а им беше необходим такъв. Елита на тия групички търсеше път и начин да реши проблема с Кармански, да го извади от ареста. Казвам го това категорично. С пълната достоверност на това, което заявявам. Без да смея да кажа, че можем да го докажем, но по информация бе и платено за него да дойде от ареста. И Карамански излезе, макар и последно. Когато Карамански излезе, нямаше други структури или други образования в престъпния свят, организиран, казвам. Това бяха първите наченки на организираност, когато той пое кормилото на този бизнес в кавички и базата му беше в Севастопол. И тогава всички тези, за които в последствие не искам да споменавам, тъй като списъка е доста дълъг и известни към момента личности, бяха около него. И бяха обикновени шерпи, обикновени изпълнители на всичко онова, което вожда поставяше, вожда решаваше. Ушким имаше някакво колективно начало към ония етап. Веднага след излизането на Карамански бяха ударени почти всички казина на вечер по едно-две, по престъпен начин. Не чрез кражби, а организирано, казвам. По време на игра, за едно кратко време беше събрана една крупна сума. Не е тайна, аз съм го казал винаги, че под него беше един човек, който е работил с него и бивш служител от службите. Непредсказуемостта в развитието на страната след 89-та година са причина мафията да открие своите ниши в икономиката и престъпността, казва британският журналист Миша Глени. България бе в най-голяма икономическа разруха от всички държави в Европа. През 91-та и 92-та всички големи фирми фалират. България има и това ужасно бреме на заема, който Запада не пожела да опрости, и България наложи едностранен мораториум върху него. Освен това имаше много пари в Ирак по времето, когато американците го нападнаха, така че нямаше нищо в България. Изведнъж се появи голяма безработица, липсваха основни хранителни стоки. И в тази ситуация, и това не е свойствено само за България, видяхме го много ясно в края на Втората световна война в Италия и Япония, това е козът на мафията, която се включва и предлага икономическо обновление, но такова, каквото се съсредоточава цялата власт или пари в себе си. Именно през 91-92 година започва контролът на отделни бизнеси. Лидерите в престъпните среди осъзнават, че ако сложат ръка на проституцията, ще могат да печелят лесно значителни средства. След това започват организираните кражби на автомобили, ракета. Има ли кукловоди и това организирано трупане на капитали? В този момент и в този род обаче вече имаше и хора с икономически потенциал. Кредитните милионери, хора по един или по друг начин, хайде в последствие така наречените бели екички, които излизаха ушкин извън сферата на преката престъпност, но в основата на тази скрита дейност, натрупването на капитал, на богатство по заобикаляне, меко казано, на законите или създаване и използване луфтовите на онова, което държавата бе освободила и оставила в ръцете им. И беше използван много умело. Много от тези хора натрупаха солидни средства. Започна да се появява една свързана симбиоза на хората именно от това ниво, за което говоря, и хората отгоре. Включая и политици, които започнаха да проявяват. То не стана изведнъж. Стана постепенно. Да проявяват интерес. Има една истина. И най-голямата мафия, най-големите групировки, ако щете, силни, мощни, престъпни групировки, говоря, но бизнес групировки, икономически структури, не могат да съществуват без да владеят улицата. То е едно правило в престъпните среди. Този, който владее улицата, владее и процесите.
този процес на овладяване на улицата немалка роля има държавна сигурност, казва изследователят на процесите в Източна Европа Миша Глени. За него информацията и влиянието, което имат хората от тайните служби, е основополагаща при прехода след 89-та. Един от лайтмотивите около падането на комунизма вече никой не знаел, че това ще се случи и никой не го е очаквал. В моето разследване разбрах, че организацията, която е знаела за това, е Българската държавна сигурност. През 1986 и 87 те създават акционерни дружества, предвиждайки идването на капитализма. И това им е от голяма полза, когато се случва. Много бързо се създаде доста изопачена бандитска икономика, където върховенството на властта беше подчинено на тези престъпни икономически интереси и в което всички политически партии се включиха. И това бе проблемът. Докато изглеждаше, че има политическо съперничество, това, което се случваше всъщност, бе съревнование между различни мафиотски структури, отразени чрез държавата. Тошко Танев е следовател с дългогодишен опит на Развигор. Участвал в дело номер 1 срещу Тодор Живков, делото за националната икономическа катастрофа и за лагерите в Белене и Скравена. През 1992 година решава да напусне държавното обвинение, но да остане в полето на правото като адвокат. До този момент 11 години е разпитвал криминални престъпници. От тук нататък те доброволно споделят всичко с него. Първия ден като адвокат изкарах в пъти повече, разказва Тенев, а като ви следовател главно следствено управление получавах няколко стотин лева месечна заплата. Как бяха създадени групировките? Групировките не са измислени от България, нито са характерни само за България. Такива образования има и в много от европейските страни, включително и в бившия Съветски съюз. В началото те се занимаваха с дребни престъпления, кражби, контрабанда по-късно, наркотици по-късно също, побой. Това продължи до 1994 година. Първоначално бяха създадени охранителните фирми ВИС 1 от ръководството на Васил Илиев. Имаше, разбира се, и други охранителни фирми. На сцената излиза Васил Илиев. Годината е 1992. Илиев влиза в този бизнес, преминавайки през Севастопол, щаб-квартирата на Иво Карамански, на когото в един момент отказва да се подчинява. Двамата се запознават в Чехия, където гастролират с престъпния си занаят. Васил Илиев беше мислив човек. Но Васил Илиев може би пръв усети и разбра, че с бухалките, с силата, напред не може да се върви, тя е до едно време. И всичко това, което се натрупва с връзките, създадени в политически елити и в бизнес елити, трябва да се легализират. Че е необходимо да се тръгне по по-легален път. Че трябва да се тръгне по това, което други правеха. Да се развива самостоятелен бизнес, а не само да бъдат мъжи и изпълнители на някои хора. Може би не случайно, времето, в което бъдещият основател на ВИС-2 излиза от сянката на покровителя си, по върховата на политико-икономическата върхушка започва да се обмисля създаването на охранителни фирми. Именно тогава натрупали солиден капитал бизнесмени решават да излязат на светло, с амбицията да променят икономиката, като използват своето влияние. През 1993 година се ражда групировката Г-13. Обикновения средния българин така си спомня визуалните неща на тази престъпност. Преди всичко охранители, застрахователи, борчета, тази част от престъпността. Всъщност, ако бъдем по-внимателни, ще видим, че много по-голяма част от нашия преход бе доминирана така наречените престъпност на белите кички или както сега по аналогия с Русия и Украина говорим за олигарси, престъпността на олигарсите. Тоест, Г-13 като последица, тази група хора, са много повлиятелни от всичките ти трибуквени фирми, за които си спомням. Успя ли замисълът на Г-13? Клубът съществува кратко, но влиянието на членовете му оставя своя отпечатък върху много от икономическите процеси в страната. Защо се разпада клубът, който основават хора като Емил Кюлев, Илия Павлов, Красимир Стойчев, Васил Бошков, Добромир Гущеров? Според някои от членовете му, всеки в Г-13 смятал себе си за лидер и общите идеи се проваляли.
За мнозина наблюдатели обаче, групировката емблема на ранния капитализъм изиграва много силно влияние в разпределянето на националната икономика в началото на 90-те.